Здравейте, хора, мили хора. И аз съм Габриел, момче най-хубав на света. За хора, които са нови тук в канал, не забравяйте, абонирайте се, споделите канал, даде лайк и коментира. Днес имаме хубав разговор и тук сме си моите приятели. Как сте, хора? Как сте? Кой ще започне първо? Хубав разговор с хубава компания. Да. Добре, аз благодаря за покана. Как си? Добре, само малко за първи път съм тук, малко съм нервен. Добре дошъл в сцена. Добре, благодаря. Вие можете да... Има хора, може би, които не иска да се запознае с вас. Тук, за това трябва да... Те иска да... Кой е този човек? Не. Серджио. Няма нищо. Когато С червено яке. Когато казвам, Червено яке. те иска да знаят кой си, те иска да знаят как се казваш. Няма много неща да кажа за себе си. Аз съм Серджио Оливейра. Вие не се познаваме от много време. Ако, нямам много думи за да говоря за себе си. Аз съм с Серджио и Джо тук. И ще имам много хубав разговор. По принцип това ще бъде свободен разговор. Нямам точно теми за това, което ще говорим тук. Просто ще говорим за живота. Да. За живота. За живота. Сме тук в България около 7 години. Или почти 8 вече. Още не е почти. Още не е минал 7,5. Не сме 7 и колко месец. Да. 7 години ще кажем това. 7 години тук и по принцип има много неща, които трябва да говорим, защото вече ние сме поживем много неща тук. Да. И които можем да поговорим малко. Нещата, които не ви хареса, какво ви хареса, какво е неща, какво са момичета. По принцип това за момичета е много интересно разговор. Защото аз по принцип когато съм на улица и много българин тук, те искат да знаят какво е разлика, кой е по-добре черни момичета или бял момичета. Аз не знам точно. Не знам как да отговаря на това. Но по принцип за вас, кой е по-хубав? Искам да знае. За мен нямам. Вие има опит. Вие бях в Ангола. Вие сте има опит с черни жени. И сега вие сте тук. Има опит с бели жени. Има ли разлика? Само за... Нека Жуелсон да говори първо, защото той... За мен няма много разлика, защото ние имаме този разговор. The goat eats where it's chained. Така че в момента ние сме тук. Да, защото аз по принцип имам много такива въпроси на улица. Те винаги искат. И момичето също пита. Какво черни жени правят по-хубаво от бели жени? Аз как така? Как ще отговаря на тези въпроси? Затова съм тук. Може би те правят най-хубава сбирка. Да, но това е друг разговор. Това няма. Вие сте поканили грешен човек. Аз питам. Нека, чакай. Когато казваш, разлика между черни и бели жени, той говори за цвета на кожа или говориш, защото въпросът е култура, защото не може да... Всичко. Аз мисля, не само всичко. Аз мисля, тези хора не питат за култура, те питат за друго нещо. По-специфично. Не чакай. Да. Защото те не идват по принцип... Не, това е свързано. Тези неща са свързани, защото, как е, една бяла... Защото аз не е само въпрос. Ако ми казваш така бели или черни жени, всички са еднакви, са същите. Всичко, аз имам един приятел българин, той постоянно ми казва,
нали, жена не е като човек. Той не каза дали е черна или бяла, нали, той просто... Всичко си е... Да, всичко е аз по принцип, Ма знаеш за какво. Да, аз разбирам тези хора, които питат. Аз знам по принцип, те не питат това заради цвета на кожа или нещо. Знаем Те питат защо да, дали има разлика. Те има нещо конкретно. Аз просто не искам да кажа тук, не знам дали... Знаеш какво хората казват? Да не... Например, всяка държава има така стандарти за красота, нали? Не държава... Да, например... Как избяга въпрос? Да, той избяга много на въпрос. Не, защото не съм бягал, защото виж, хората, които те питат това постоянно, те имат това предвид. Те какво имат предвид? Защото трябва да бъде по-специфичен, когато говори за, нали, бели черни жени. Дали говори за тялото, дали говориш как тя се задържа за мъже, нали, трябва да бъдеш Защо да говориш само черни и бели, за мен няма никакъв значение. Сега той ще реформулира въпроса. Давай. Не, може би, когато аз питам, може би той не ме разбира. Ти, който вече ми... Аз се разбирам. Да, разбра моята въпрос. Искате да му... Може да сме по-семпл. Например, кой готви по-добре? Виж. Коя е по-добре в леглото? Коя е по-спокойна? Виж. Това беше... Те пита заради леглото, не заради култура. Това имам предвид. Да, значи той не беше разбрал. Не, той разбра, той просто иска да бяга. Трябва да си по-конкретен. Специфичен, по-конкретен. Защото говориш бели и черни, брат. Аз ще ти кажа бели... Аз горе-долу имам също мнение като него. За мен е... Едно и също, да. Едно и също. Но ако конкретно, ако почваш да питаш, примерно, нали... Добре, ще кажем това. Кой готви по-добре и кой е по-хубав белоглот? Сега си ти. Зависи какво ми се яде. Хубаво ти говори. Това е хубаво ти говори. Знаеш, такива отговор няма как да имаш проблем. Хубаво ти говори. Много хубаво. Така е, нали така? Нали си съгласен, Джо? Не знам. Може би да. Ако ти се иска да яде нещо анголска жена, не знам как да готвя това. Тогава българска е по-добре. Значи е субективно. Да. Тук, да. Малко е субективно. Хубаво отговор. За... Поведение. Поведение, да. За поведение... Да, за поведение какво мислиш? Нека Джоасно да казва, аз вече се... Кажи нещо, приятел. За поведението на... Нали, между... Тези въпроси, които ние говорим тук, е много важно. Има много хора, които ни гледа. Те искат да... Те няма по принцип контакти другите. И те искат да... По принцип да знае. Ние, които вече имам контакт с двете страни, не можем да опитам да даде нашата мнение, какво ние мислим. Да, горе-долу, да. Да, всеки човек е различен, да. Да имат малко представа, нали? И само да кажа, това е само нашата мнение. Не означава това, което ние ще говорим тук, има други хора мислят така. Не, това е само нашата мнение. Говорили за храна ли? Да. Той пита, какво? За готви по-добре и коя е по-добра. Ти нещо не си казал, приятел. Нито за храна, нито за кой са по-добре в леглото нещо. Да, кой са по-добре в леглото? Интересно ми е също. Според мен тази, която спи повече. Да, прав си, да. Иначе... Това е хубаво отговор. Иначе... Няма разум. Да, по принцип това зависи много от хора. Има жени, които, по принцип тук има жени, които са хубави, има жени, които са много мързеливи. И така, в Ангола също така. Да, в Ангола също така. Това зависи за хора. Да. Тази, която спи повече. Да. Това зависи. Реално да ви кажа, че Защо? това е малко труден въпрос, какво ти да е тема, защото...
Защото това, което спи повече, има повече опит. Нали? Защото спането е важно. Да, е много важно. Да възстановим енергията и да продължим поколението. Да, искам да питам. Ще минам за тази разговор за леглото, кой спи повече. Но ще видя според вас как е живота тук в България. В хареса? Какво мислите? Нали, като всяко нещо има плюс и минус. Да. Нали, аз се преместил в България, бях на колко? Мисля, че на 20 или нещо такова. 20 или 19, но аз много съм свикнал да живея в България, че ако се върна в Ангола, май няма да ми е много приятно. Не, че имам нещо така, защото... Трябва време. Да се адаптирам пак. Но когато казвам това на един приятел българин, той мисля, може би, те свързват с другите неща, минус, който има в Ангола. Все едно тук в България няма минус, разбираш ли? Но аз живея тук 7 години и вече съм... И аз мисля, че най-важните години в живота ми съм преживял тук. Съм живял в България. И това е много важно. Това може би прави, че вече съм много, много свикнал да живея тук. А по-скоро ти си намерил посоката за живот тук. Да, преди бях като един ветър. Аз не знам, аз живея тук 7 години, аз не се чувствам, съм свикнал тук. Знаеш защо? Затова аз не излизам много. Защото аз още не ми чувствам добре да излизам много навън. Защото хора ще те гледат. Още не съм свикнал с тези неща. Да. Как хора ще ми гледат, не знам. Още не съм свикнал с тези неща. Затова не излизам много. Когато казвам, нали, ти какво имаш предвид да излизаш много навън? Anxiety. Да, по-близо тук и харесва. Има малко слънце, всички са навън. Да се разходя, нещо такова. Аз не съм така. Това е вярно. Да. Аз не съм. Ако излизам навън, трябва да има причина. И трябва да е голям причина. Или ще правим нещо важно. Просто излизам да се разходя. Не, аз не съм тук. Няма смисъл. Аз не съм, да. Все едно си бездомник. Да. Да, това... Имам си тавана, ще си стоя под тавана. Да, плашиш наема, трябва да го използваш, нали? Да. Нещо, което аз гледах тук, е, че тук хората предпочитат да остана повече навън и да отидат вкъщи само да спим. Те правят всичко. Това зависи от сезон, брат. Това зависи, мисля, че през зимата... Обратно. Да. Мисля, че... Не мисля. Може би, нали си прав. Може би си прав. Не знам, през зимата, нали, излизат по-малко. Не, те хората се намерят се какво да правят. И зимата, и лятото. Нали? Но това е много важно. Това поне е така навика, който българи не имат. Те не са богати, но винаги намерят поне да спестяват, да могат нали, поне един път на година да... За почивка. Да, за почивка, да ходят някъде. Ти виждаш, нали, те са... няма да кажа така бедно семейството, но те са така основното, но поне слушай, нали, тук сме на планина, тук сме, нали, някъде и това е много важно. Simple живот, да кажем. Има и тези, които имат как да кажем? Възможността. Какво има? Така по-скъп живот. Не, по принцип това, за да излизаш на планина, за почивка, това е добре, но говорим точно за тези неща, хора предпочитат да излизат сутринта, ще прави всичко навън, ще вечеря, ще закуска и после, когато се прибира, само да спя. Почти хора тук не готвя, аз съм вкъщи, ще готвят, не. Има хора, които готвят, но много малко. Затова... Аз вече сам гледах хора, остана цял ден вкъщи, но после реши да спореча нещо. Не на всеки му се занимава да готви. Така че също и през седмица
нали, ти са на работа постоянно, цял ден на работа, да се прибереш, после да измислиш какво да готвиш, нали, да готвиш, това е много изморително. Нещата, много изморително, наистина. Една майка. Аз по принцип, кога ще имам жена, кога ще живея с жена, тя трябва да готвя. Защото аз по принцип, аз обичам да ям нещо, което е готвен вкъщи. Да, това ми харесва повече. И аз искам, когато ще имам жена, да имам такива нещо. Не винаги, това не означава, няма да поръчам нещо един ден. Може да правим, но не трябва да е нещо постоянно. Да. Разбираш? Да, трябва просто да готвим вкъщи, това за мен това е хубаво, да ядем нещо готвен, който ние готвим. Там вкъщи, не е нещо винаги поръчал, не. Това... Кое ти е любимото ястие? Моята любима... Тук или говорим за по принцип? Да кажем тук. Тук е баница. Да. Значи тя, ако те приготви баница всеки ден... Не, това не означава. Знаеш, когато ядеш много нещо постоянно, после... Да, това е се жени, когато... Не, това е само за храна. Да, това е само за храна, да, само за храна. Защото хора може да мисли нещо друго. Вие сте опасни, брат. Да, трябва да ясним нещата. Само за храна се отнася. Това е само за храна. Когато ядеш много постоянно същата храна, на други ден ще ти е скучно вече. Да, защото трябва и други витамини. Да, точно така. Може само... Баница, какви витамини има? Баница, какви витамини има в баница? Има много. Май няма. Сиренето. Яйце също. Пълно с витамини. Яйцата също. Добре. Да, така че... Аз искам вие да ми даде съвет. По принцип, аз съм човек много спокоен, нали? Мънче най-хубаво на света. Аз съм много спокоен. Да, много спокоен сам. Но не знам, защото винаги когато опитвам да говоря с една жена, те винаги мисля, че аз съм факбой. Как е факбой на български? Човек, който яде тук, яде там, яде на друга ден. Да, аз не знам защо. Да, голям играч. Защо жените мислят, че аз съм това? Аз изглеждам, ако една жена ми вижда вече, изглеждам, че аз съм така. Дай съвет, брат. Аз искам вие, който ми познава, кажи на тези жените, че аз съм добре момче. Момче най-хубав на света, аз не правя това, аз съм спокоен. Твоята камера е там, защо гледаш? Да, това е камерата. Те всички камери са тук. Да. Искам да... Кажи му нещо. Както казах и преди, нали, даваш такава енергия, много си stone face и... Да. По принцип, нали, те не са много, жените, не всички жените, така харесват в началото малко да се връзваш в нейната игра. Тя ти вика, ти изглеждаш факбой. Той е като... Комплимент? Не, трап. Ти да влезеш, да се обясняваш, нали, не съм такъв, съм такъв. Сега разбра. Да, може да е също това. Добре. Да, нали, той никога не се обяснява. Просто... Да, аз мисля, аз просто ставам да мисли това. Аз просто давам, окей, той е факбой, окей. Да, мисли какво си искаш. Това пречи ли много? Не знам, това дразни ли те много, че хора така? Да, защото аз знам, че аз не съм такив. И когато не знам защо те мислят, защо се смееш? Те се чувства малко обиждано, нали? Не, обиждано, просто аз предпочитам те да ми познават като аз сам. Да. Не, че ти виждаш нещо и после мислиш, той е така, но ти не си говори с мен. Да ми пита дали аз съм така. Защото просто ти си ми гледа и вече имаш тези мнения
от мен, че... Понякога нямат какво да кажат. И заради това казват такива неща. Да, също това може да е. Странно, да. Също Аз може съм да е. добре момче. Ти какво мисли? Искам съвет, проблем. Вие сте тук да ми дадете съвет. Аз дали мисля, ти си фак бой. Знаеш нещо? Като ти се смееш така, има хора, които ще мислят. Това е вярно. Не, чакай, какво? Аз не мога. Нека те Не. да си мислят. Аз мисля, че тук ние няма как да ти отговорим на този въпрос, защото ние не сме, нали, не сме в главата на жените, те да ти казват какво те Но вие ми познавате. Те знаят, че аз не съм Ние, такива. разбира се, това е очевидно. Аз Очевидно, че ти не си. показва на тези хора, че аз не съм такава. Да, той не е така. Той не е така, да. Той не е- Да, Да, хора, той не е такъв. да, той не е така. Само така. Да, какво да кажем? Да. Оле. Да, жените, аз не съм така. Аз съм добре момче. Аз по принципи съм много сериозен човек. Не, аз не съм сериозен. Какво имаш предвид? Нали, Не, сериозно? помисли за връзка. Говорим сега за връзка. Защо питаш на другите? Не, защото аз питам на тях, защото те ми познават. Те знаят, че аз съм сериозен човек. А? На тебе. Искаш да отговориш на това? Не, по принцип, аз не ти питам на тебе, защото ние сме тук, ви. Ти си извън. Wait. Да. Юри, режисьор. заповядай. Нашата Не, аз брат, аз там с тебе, нали, говорим, аз знам какъв си, знам. Ти си добре, той е много добро момче от Ангола. Много добро момче. Най-красиво момче на света. Най-добро момче от Ангола. Да, Не, най-красиво на света, как така това? Да. Ами да. Ангола е много малко, не? Малко се чувствам извън матрица. Човек. Да се представим. Двама чернокожи, ти не се броиш, ти си... По-рад... Това е расист. Wait, Това е расист. че... Wait, аз съм изморен от това, брат. Сериозно, аз съм изморен от това. Само да се изкажа. Аз съм много... Wait, да. Само да се изкажа. Трима чужденци от Африка, Ага, в България. да. Подкаст на български. Брат, представи си. Да, това е... Аз говоря български от 5-7 години, това... Нали, за хората е голямо нещо, но за мен да говоря български, да правим... Това е натурално и нормално, нали? Но за много хора... Но как е хора, по принцип, когато си навън и говориш на български, за хора, които не те познават, как те реагира по принцип? Аз по принцип избягам да говоря на български, когато съм навън. Опитвам да говоря само на английски. И аз. Да. Не, аз обичам да говоря на български. Как и хора реагира? Те тогава хората се чудят, нали, кога си тук, как говориш много добре български. И аз, те когато казват така, опитвам нали, да говоря по-добре, нали. Но те реагират нормално. Аз, нали, опитвам да говоря така, едно е нормално, защото... За нас реално е нормално, но за тях е много странно, нали? Да. Защото е труден език, доста е различен от нашия роден език. Колко да е труден, зависи колко желание имаш да учиш. Един език да е труден или трябва да има различна азбука, или различно произношение от какво да пишеш. От какво? Това е относително. Защото това, което е трудно за повечето хора, може би за тези хора, нали, за българи, това е натурално, нали? Но знам, че когато... Чакай, имам предвид, когато те направи една класификация, че този език е най-трудните, нали, учат, нали, събирате всички други езици и виждаш кой език е най-далече от другите. Кой е по-нестандартно, нали, кой е по-далеч. Например, колко азбука има, нали, колко букви, нали, нали, всичко това. Колко букви има, колко, нали, граматика, колко е сложно. Според тебе български не е трудно? Много е труден език, но... Значи съгласен. Съгласен съм, да.
Но колко да е трудно? Да е трудно, ще учиш на колко хора? Колко много трудни неща сме. Да. Ти си, нали, корабоводен Защото там. има хора, които са тук повече време от нас, които те са учи също и те още не знаят нищо за Бога. Виж, на мен виж, това също става въпрос за колко ти трябва да... Езика. Компромис. Трябва да Компромис, направиш да. компромис. Нямах много избори. Примерно за нас нямахме избор. Трябваше така. Трябва да научиш. Или учиш, или... Български език първо и след това да разбереш друг предмет. Да. Значи много съм благодарен, че успях да науча езика, защото езика много помага. Щяхме да изпаднем в много кофти ситуации, ако не знаехме български. Да, аз съм също много благодарен на ръководител на нашия проект, който решил да... Нали, защото ние имахме също опция да учим на английски. Да. И само, че английски за нас е така, няма как. И да учиш на английски или не, ще говориш за английски. Той не се брои. Но да имаме плюс с български език, това беше много хубаво. Череша върху тортата. Много чужденци, не чужденци, анголци, които пътуват в други държави да учат, повече учат на езика на Държавата, Това е политика на която нас. пътуват. Полша, Русия. Румъния, Русия, винаги учат на техните езици. Това е. Вай, много сме умни, бе. Искам да пита нещо. Наистина. Говорим за това, за езика. Искам да пита коя е... Как да формулира това? Коя е най-кофти ситуация, която вие сте преживял тук в България? Не помня. И надявам се да... Не, Ти си тук 7 години. Си слуш какво нещо е с най-кофно? тебе. Поне, нали, Има нещо, който си слуш с тебе тук, който ти си казва, Чакай. не, това не ми Отиваш в хареса. магазин, искаш да купиш хляби, няма хляби. Това не е кофти. Не, Как това така? Как така? Жоел, какво? Джойс, ще кажеш за това, за Кофти линейка. Който си живял при линейка. Който Юри си... Който Юри ти помага. Това май беше повече забавно, отколкото кофти.